Здравейте на всички! Казвам се Моника и съм от екипа на Lawrence в България. И днес ще разопаковаме чисто новия сонар Eagle Eye. За тези от вас, които не знаят, това е първият сонар на живо в ниския ценови диапазон. Lawrence са първите на пазара, които пуснаха подобна технология. Днес ще отворим сонара, ще видим какво има в кутията и ще го сравним с Active Target 2. Така, нека да започнем с отварянето. Махаме ето тази част и отваряме кашончето. И ето тук имаме самото екранче. Това е 9-инчов IPS екран, което означава, че дори при пряка слънчева светлина или с слънчеви очила, вие пак може да виждате екрана перфектно. Екрана е без тъчскрин и се управлява от копчетата тук. И продължаваме с сондата. Ето това е самата сонда. Тя може да бъде монтирана на траница на лодката или пък на вашия тролинг мотор, ако използвате Motorguide, например. Сонара идва само с тази сонда и чрез нея вие получавате изглед на живо напред, изглед на живо надолу, стандартния чирп сонар и даунскен с Fish Reveal. Тоест през една сонда получавате всичко, което ви е нужно, за да хващате риба. Продължаваме напред с стойката за самата сонда. Това тук е скоба, която се ползва, ако монтирате на тролинг мотор. Продължаваме напред с стандартните неща. Имаме Power Cable, имаме стойка за самия сонар, която идва с тези кръгчета. Освен всичко това, в комплекта получавате и опътване за употреба, както и инструкции за монтаж, които в случая са на английски, но пък в нашия сайт bullstar.bg може да ги намерите преведени на български. А сега нека да сравним Eagle Eye с Active Target 2. Започваме от първата и най-очевидна разлика, а именно цената. Eagle Eye струва 2499 лева и за тази цена получавате както екран, така и сонда. Active Target е на цена от 3988 лева, като за тази цена получавате само единствено сондата и следователно трябва да купите подходящ сонар за нея. Active Target 2 е съвместим с по-висок клас сонари, а именно Elite FS и HDS Pro, следователно цената на сонара там започва от 1800 лева. Следващата разлика е в самия лъч. Eagle Eye има по-тесен лъч, около 35 градуса, следователно когато гледате на живо, дали напред или надолу, е доста по-стеснен лъча, докато при Active Target там разполагате с лъч от 135 градуса, следователно имате много по-широк изглед. Eagle Eye има изглед на живо надолу и напред, докато Active Target разполага с надолу, напред и Scout, като Scout е един широк изглед пред вашата лодка. Друга разлика е, че Eagle Eye е самостоятелен продукт. Тоест, вие няма как да използвате този екран с друга сонда, няма как да използвате тази сонда с друг екран. Отделно, това няма мрежа, т.е. това е един самостоятелен продукт и си използвате само единствено него и няма как да го свързвате с други продукти. Докато с Active Target може да имате мрежа на лодката. Това ще рече няколко сонара, няколко сонди. Ако примерно имате Active Target с Elite FS и един ден решите да апгрейднете към HDS Pro, преспокойно само си купувате нов екран и отново си монтирате сондата на него. Тук идва другата разлика, че Eagle Eye се предлага само с 9-инчов екран и както казах, Active Target 2 може да се използва с различни сонари, т.е. може да имате 7 инча, 9 инча, 12 инча, 16 инча, 10 инча, каквото вие си изберете. От към качество на картината, Eagle Eye има същото качество като на Active Target 2, наистина картината е много ясна и много чиста. Общо взето това са двете разлики между двата продукта. Наистина Eagle Eye аз лично съм го виждала на вода в Испания и мога да ви кажа, че е много добър продукт и наистина си заслужава парите. Eagle Eye е подходящ за тези от вас, които до сега не са използвали сонар на живо или може би се колебаят дали изобщо това е за тях, защото наистина това да хващаш риба с стандартен чирп сонар и с сонар на живо, просто това са две различни техники и отнема време докато човек свикне да използва сонар на живо. Така че ако до сега не сте ползвали такъв, наистина препоръчвам Eagle Eye и смятам, че ще ви свърши страхотна работа. Много се надявам клипът да ви е харесал и скоро очаквайте и клип на вода с Eagle Eye, за да може да придобиете още по-добра представа как се използва, каква е картината и така нататък. До скоро!